Истинските неграмотни хора, знаете ли къде се намират? Те не се намират сред народа. Те се намират в парламент. Как стигнах до този извод, че те се намират в парламент? Стигнах до този извод много по простия начин. С този показател на тяхната работа. Показаха, че те всъщност не могат да се справят с децата, които учат по училищата. Децата, които учат от 10 годишна възраст до 18 годишна възраст, при тях има един висящ проблем. И тези в парламента не могат да го решат. Поне аз не съм го видял този показател, че те могат да се справят с този проблем. Че децата в училищата, всъщност, той и до ден днешен, те имат този избор. Те да решават дали да продължат да учат или да не учат. Уви, тези в парламента не могат да се справят с този проблем, че на учениците не трябва изобщо да им се даде такава възможност те да отсъстват и да решават подобно нещо, че те да изберат така, че да не учат. Правителството не може този проблем да го разреши. Защото те си измиха ръцете с това, че видиш ли ти, най-лесно е да наложим някакви промени в нещо съвсем друго. Далеч от това да се препознава с училищата. Ето какво направиха. Много е лесно така. Отиваш, кандидатстваш за шофьорска книжка и хоп,